39 кадети, които се обучават по тристранния проект на Висшето военноморско училище, Военно-медицинска академия и Медицинския университет във Варна, научиха от началника на клиниката по чернодробно-панкретична хирургия какъв е пътят на един екип, който за 15 години превърна тази клиника във водеща в България. А от коремния хирург доктор Георги Поп Иванов получиха нагледен урок какво е да си военен лекар в задгранична мисия. Там трябва да съчетаваш и службата на военен, трябва да бъдеш дипломат, трябва да се полагат хуманитарни грижи за местното население, трябва да се мисли по-комплексно, а същевременно трябва да има една много така силна психологическа устойчивост поради враждебните условия, в които се работи. Враждебни във всяко отношение, включително далече от семейството, работа в затворено пространство за дълго време и така нататък. За да станат добри военни лекари, каква е вашата рецепта за успех, за да можете да ви наследят достойно след време? Рецептата е много труд и тренировки. Както каза полковник Дрангов, повече пот в тренировката, по-малко кръв в боя. Трябва постоянно да се чете, постоянно да се присъства, да се краде занаят от всеки и да бъдеш благодарен на всеки за това, което си откраднал от него или което ти е дал. Началникът на Военно-медицинска академия, бригаден генерал Венцислав Мутавчийски, запозна кадетите с промените, които са направени, за да се облегчи академичното развитие на военните лекари и особено за възможността веднага след завършването им да кандидатстват за специализация в избрана от тях клинична специалност. Всъщност това е много справедлива система и според мен единствената справедлива система да се даде равни възможности на всички с ясни правила. И тогава този, който е най-добър, той ще успее. Затова не спирайте да се готвите за предизвикателствата, както винаги съм ви казал. Бъдете готови за предизвикателствата. Никой няма да ви даде в аванс нещо, което след това да се доказвате. Курсантите по военна медицина бяха част от почетния строй по време на официалното отбелязване на 127 годишнината на Военно-медицинска академия.